Добре, че ги имат държавите, да ти кажа. Ясно, че не се замисляш над въпроса всеки ден, обаче без държава просто сме закъсали. Затова си говорихме надълго и на широко миналия път. С две думи, там, където хората живеят заедно и делят ресурси, трябва да има ред и правила. Трябва да има и арбитър, който да налага спазването на тези правила. Именно това е държавата. Начин да се организира едно общество. Едно време в тази роля са влизали вождовете и шаманите. После идва ред на царете и свещениците. За да стигнем до наши дни, когато в главната роля влизат гражданите и държавата. А, граждани! Това пък е нещо ново. Я пробвай да отгатнеш кой е гражданин. Достатъчно ли е да си роден в град, за да бъдеш гражданин? За такива граждани ли си говорим? А дали да си гражданин е означавало едно и също през различните епохи? Кога въобще възниква представата за модерния гражданин? Как се става гражданин? Много въпроси станаха. Давай сега да нищим отговорите им. Гражданството, дай оттам да започнем, не е нещо естествено, което ще срещнеш в природата. То в природата няма такова нещо. Животните не стават граждани. Освен из романите, ама това е друга история. Значи гражданството е нещо, което е изкуствено създадено, измислено от човека в помощ на човека и на общността. Да си гражданин в контекста, в който ние си говорим, не означава да си роден и израснал в град. Дебело го подчертавам това. Гражданството се възпитава, то изисква постоянни усилия. Човек не се ражда гражданин, а става такъв. Граждани са тези хора, които активно участват в обществения живот. За да го правят, разбира се, са им нужни знания, умения и компетентности. И до това ще стигнем. Ти, между другото, си на правилния път. На път си да станеш активен, знаещ, действащ гражданин. Именно това е целта на предмета гражданско образование. За сега запомни това. Активното участие е ключът към съвременното разбиране за гражданин. Няма вече, ами ти не си нито от София, нито от Пловдив, ами от някакво чепръчене. И значи не си гражданин. Друг път. Въобще не е важно къде си роден. И да знаеш, това схващане за гражданството не е от вчера. Затова, хайде сега малко по-исторически да я видим тази работа. А ако се чудиш от кога съществува гражданството, връщам те веднага, познай къде. Естествено, че в Древна Гърция много неща са тръгнали от Древна Гърция. Още в древността със създаването на първите полиси, независими градове държави са това, се появява понятието гражданин. Гражданите в древния полис участват в управлението на държавата. За граждани тогава се считали само образованите и заможни и свободни мъже. Именно те са определяли ценностите, защитавали са интересите и благополучието на общността. Казано по друг начин, гражданите са допринасяли и определяли насоката, развитието на общността. Видя ли сега? Ето първо образа, макар и в доста по-различна форма, на днешното разбиране за гражданин. Активно участие още от Древна Гърция, това е ключът към успеха. Следващата крачка преминаваме към средновековието. Замъци, рицари, крале, кръстоносци, сещаш се. В средновековието нещата са малко по-различни. Тук имаме една силна централна власт на краля, на царя, на Василевса, на владетеля с две думи. И забележи, всичките са му подчинени. Обществото през средновековието следва строго определена иерархия – селени, аристократи, духовници. Роден си селянин, сори, това е, оставаш си селянин цял живот. Около 12 век обаче се появява една нова обществена група, която е поставена между селяните и аристокрацията – тази на гражданите. Във Франция се наричат буржуазия, а в Германия – бюргери. Но кои са гражданите в средновековието и какви са техните права? Веднага ти отговарям. Сред тях са занаятчиите, търговците, поетите, студентите. Да си гражданин през тази епоха значи да си свободен човек. Да си жител на града, в който живееш, да притежаваш имущество и да се ползваш от правата на комуните. Ново 20. Какви са пък тези комуни? Средновековните комуни са форма на местно самоуправление, приличат малко на полисите, за които вече ти споменах. Те също са подчинени на краля, но се отличават с това, че са имали известна степен на самоуправление. Но, чакай, остави ги комуните. Тук важното е друго. И в средновековието на гражданите е било позволено да участват, да бъдат активни в решенията, които касаят управлението на общността. Вековете си минават и стигаме в нашия исторически преглед на гражданството до две супер важни събития. Американската и Френската революции. Това са си направо факлите на политическата промяна. Малко така, по-образно да се изразя. Благодарение на тези революции се извършва радикална политическа промяна. Отхвърля се абсолютната власт на владетели и постепенно властта преминава към народа. Връщам те пак на онези три прослойки, преди малко да ти изпоменах. Пуф! Изчезват, така да се каже, иерархията е премахната.
Всеки индивид вече има права, които му принадлежат по рождение. И това са равенството и свободата. Това са така наречените естествени права. Само чуй какво се казва в Декларацията за правата на човека. Това е основният документ на Френската революция. Още първата точка гласи: хората се раждат и остават свободни и равни по права. А шеста точка гласи: законът е израз на общата воля. Всички граждани имат правото да участват лично или чрез свои представители при неговото създаване. Ето, пак това участие. Само че то вече става все по-широко. Тук вече гражданите определят законите, според които да живеят. Народът се овластява. Точно стигнахме до интересното и толкова за днес. Историите около властта, гражданското участие и неговите форми и всичко около тях оставям за някой друг път. Нищо интересно няма да остане неразказано, обещавам. В следващите видеоуроци ще си говорим по-подробно за активното гражданско участие и как гражданите могат да са коректив на властта. За това, каква е твоята роля и как да се възползваш от правата, които държавата ти е дала. Ще разбереш как Европейския съюз насърчава демократичното гражданство чрез различни инструменти, като Европейската гражданска инициатива. Така че смело напред по пътя към активното и осъзнато гражданство.